Здравейте! Това е втори епизод на оцеляване в Майнкрафт. Както виждате, имам пясък и дървесина, които ги събрах. Сега ще взема малко дъски и пръчки и ще ви покажа как се прави кирка. Ето така правите и ви е готова. Аз ще направя още малко, но за целта ми трябват още пръчки. Още една кирка ще си направя. Трябва да си направите първо кирка и после ще си направите после пещ ще си направите. Тук има малка пещера. Въглища има, но най-добре първо да изкопайте камъни. Не знам защо няма чудовища. Обикновено в пещерите има. Сигурно защото е малка пещера. Достатъчно камъни събрахме за около 3 кирки. Точно за 3 кирки. Сега ще ви покажа. Слагате тук пръчките и после така правите кирка. Да отидем да копаем сега. Сега въглищата, като изкопаем, ще ви покажа какво се прави с тях. Внимавайте да не скачате от високо, че губите живот. Докато ходих за пясък, скочих веднъж от високо и загубих малко живот, но ми се възстанови, тъй като се храня. Понеже тази пещера ми е близка, може да ми стане основната мина. Въпреки че е малка, ще я издълбая по-надолу. Така, сега от въглищата се правят факли. Вижте. Ето така. И ще си осветя къщата. Трябват ми още малко камъни за пещ. Трябва 8 камъни да събера. Имам достатъчно камъни. След като ви покажа как се прави пещ, ще свършвам с този трети епизод. Значи подреждате кълдърмените камъни. Ето така. И ви става пещ. Сега ще ви покажа с пясъка какво правите. Слагате го тук отгоре, дъбовата дървесина отдолу. Пясъка се нагрява и сега ще ви покажа какво става. Вижте, става стъкло. И това беше всичко от мен за трети епизод на как да оцеляваш. В четвърти епизод
ще потърся някакво село наблизо. Довиждане.